Нашия приятел Иван ще говори за криминалството. Оставям сега него да говори. Както знаете, напоследък тук става доста убийства. Но нека убийство не е подобно, като например в САЩ през 1989 от човек, който решил да сложи ред, като убивал хора и ги слагал на трапезата като деня на благодарността. Но вместо да сложи плойка, той е взимал жена и я слагал във фурната, като я връзвал, заедно с краката и ръцете, подобвайки на истинска плойка. Също така, той винаги е режал главата, защото е така при всяка една традиция. И от тогава нататък хората разбрали, че трябва да се скрият за това. Един ден решили да заложат капан. Толкова е гадно, все едно мамба да ви ухапе. Отровна змия. Те